Мартин Райнов след победата над Ботев Враца с 1 на 0. Марто, трудна, но като че ли сладка, важна победа, мнението ти? Ми, да, трудна победа. Искам да поздравя целия отбор на Берое за желанието днеска. Много важно, че победихме. Също така поздравя отбора на Ботев Враца. Мисля, че са един достоен противник и им пожелавам успех за двобоя днеска. Беше много важно, както казах, че спечелихме. Искахме го наистина. Радвам се, че успяхме да победим с 1 на 0. На мен лично това са ми най-сладките победи и сега ми е много кеф. Кое е най-важното за победата според теб? Не допуснахме гол, не допуснахме и положения, може би така едно-две положения. Играхме добре в защита. Мисля, че като цяло играхме добре и заслужаваме повече победата. Постои последен двубой за годината, домакин срещу Левски. Пак важен матч, отново доста категори проблеми. Очакваме ли за този двубой? Предстои ни наистина един много интересен двубой в Стара Загора, последен за сезона. Надявам се и ще дадем всичко от себе си да завършим положително. Левски са добър отбор, сериозен дразнител, така че ще се подготвим добре. Имаме една седмица и се надявам да спечелим. Благодаря. Мерси.